Добър вечер, вие сте с новините на TVN. Ето какво ще видите. Цяла улица в Русе остана без ток заради бившето АОНСО. Общината ще продължи да подкрепя футболен клуб Дунав Русе. Търново е сред първенците по залавяне на телефонни измамници. Национален протест на медици. Медицински сестри, рехабилитатори, лаборанти и студенти по медицина се обединиха, за да поставят своите искания. Те не са свързани единствено с повишаване на работните заплати, а с цялостното подобряване на сектора, сигурност и защита на работното място. В някои градове има опасности от затваряне на лечебни заведения. Специалистите по здравни грижи искат адекватно заплащане за нощен труд, както и възможност за реализация на студентите по медицина. Ние не се чувстваме хора като бели, нито работим в нормални условия, нито получаваме адекватно възнаграждение. Непрекъснато сме подложени на обиди, на агресия от страна на пациентите, които за жалост виждат само лошите черти в нас. И мисля, че това трябва да бъде достояние на обществото, да знаят хората, че ни по тези причини всъщност. Младите ни колеги, които сега обучаваме, те завършват и напускат. Тези, които са в момента на работа и са на средна са в активна трудова възраст, също напускат, защото им са необходими доходи, за да издържат семействата си. Ние искаме повишаване на стандарта, нормални условия, нормално възнаграждение, за да могат хората да виждат нас, дали опора, да имат смелост да дойдат, да се надяват на качествени грижи и съответно ние да виждаме удовлетвореност в техните очи. Целта ни е да помолим обществото, защото е необходимо вече тяхната помощ. Оказва се, че ние сами като съсловие не успяваме да променим системата, да поризовеме обществото да участват в промяна на системата, защото тя касае всички – и пациенти, и работещи. Протестиращите в Шумен също настояваха за промяна. Заради ниските заплати, медицинските сестри често работят на две места, което влошава качеството на работата. Утрин, когато се събудя в моето легло, не съм на работа, в нервно отделение, отварям очи и първата ми работа е да си погледна листа с графика. Къде трябва да отида и какво трябва да направя? Къде трябва да работя? Съвместителство ли, моя график ли? Ние всички сме и жени, имаме ангажименти. И в Добрич исканията са същите. Заради задълбочаващата се кадрова криза при здравните специалисти има опасност лечебните заведения да спрат работа. Сестри са изморени, отчаяни, напускат, обезверени. Без сестри ние не можем да работим, като пациенти не можем да съществуваме, защото това са хората, които ни обгрижват и които ни помагат ежедневно. Медиците твърдят, че протестите ще продължат, докато исканията им не бъдат изпълнени. В Русе цяла улица остана без ток заради сагата с бившето АОНСО. Местният електродоставчик по-рано предупреди жителите на блока, че услугата им ще бъде спряна заради неплатени сметки. Впоследствие обаче на тъмно останаха и други обекти в съседство. 200 души от блока АОНСО остават без ток и не е ясно до кога. От енергоразпределителното дружество обясниха, че причината за спирането на тока е авария, но и че конкретно лице не е покрило задълженията си. Това стана ясно при обаждане на собственик на автомивка, пострадал от ситуацията. Не е профилактика. Авария имало, зарадто и спират и другите. Ми каза ми и двете работи. В случай и тя не знае, най-вероятно. Казаха, че по-късно пак да звъним. Живеещите в АОНСО дължат близо 50 000 лева за сметки, които те твърдят, че са платени. А партидата е собственост на фирма, чийто собственик не може да бъде открит и не е покрил задълженията. Каква? Кажи аварията каква е, бе? Кажи, бе. Що ни казваш? Какво ме интересува мене, он е Явор Босков, какво правил, кой е Явор, кой струвал, бе? Какво правим аз нататъка? И възрастни хора има, които пък, те се таши как се качат? И ми да се намери този човек да си плати края на краищата. Къде да го търсим? Той толкова си даден за издирване сигурно, за да не могат да мерят. Хората нямат представа до кога ще стоят без ток. Значи появява се голяма разлика от електромера и от нашите пари, дет ги събират, виждат, че е голяма разликата, значи не си плащат тока. В
като влизахме в таблото преди 2-3 седмици, като влизахме, има шалтер, на който пише автомивка вътре. Нямаме писмо, че го спрат, спряха го ето, с половината квартал барабар. Домоуправителят на блока е изпратил писмо до електроснабдителното дружество с молба за възстановяване на електричеството. След като прекараха деня без ток, живеещите в Алонсо започнаха да се изнасят, буквално. Хора ни изпратиха и видеозапис, в който се вижда как семействата товарят личните си вещи в автомобилите и се оказва, че всеки ще търси спасение по-отделно. ТВН продължава да следи случая. Община Русе ще даде финансово рамо на футболен клуб Дунав. Това стана ясно след като на заседанието си днес общинските съветници подкрепиха предложението футболният клуб да бъде подпомогнат с 270 000 лева. Сумата ще бъде осигурена чрез намаляване на средствата по общинската програма. Срещу предоставеното финансиране клубът поема задължение за популяризирането на община Русе чрез посочен пакет от ползи. Още вчера съветници от ВМРО дадоха заявка, че ще гласуват против това предложение. Когато ние имаме различни спортни клубове, които имат постижения на национално и извъннационално ниво, които са републикански шампиони, в част от спортните ни клубове ние имаме параолимпийци и на тези клубове ние разпределяме средства между 3000, 4000, 5000 лева, да предоставим 270 000 лева на един футболен клуб, който по смисъла е едно юридическо лице, не касаещо основните функции на общината, за мен е изцяло противоречие на решенията, които вземаме тук, да подкрепяме хората в тази община. Вместо да се режат пари, е по-добре да се увеличат парите и на другите клубове, призова Русилина Симеонова, председател на надзорния съвет на футболен клуб Дунав. Това, което сме поискали, всъщност са едва 10% от бюджета на футболния клуб Дунав. Вие сами може да си направите сметката, какъв е той. 2 милиона и половина. Разбирам мотивите за това, че има ощетени клубове и абсолютно съм съгласна. Аз нямам какво да кажа по тая тема, но смятам, че по-скоро усилията, може би на вас, са да се увеличат бюджетите в тези спортове по някакви други начини. По-скоро да се намерят някакви финанси за тях, а не да се чуди откъде да се режат пари. Кметът на община Русе Пламен Стоилов поиска от съветниците да заявят дали искат Русе да има елитен футбол или не. Така че нека всеки, който сега гласува по тази точка, да стане да каже аз съм за футбол, аз съм против футбола. Не да ми се криете зад разни други обяснения и приказки за незаконосъобразност. И че на кой футбол... Ами има приоритети. Основният приоритет в Русе и в България и по целия свят е футбола. В края на дебата 42 общински съветници гласуваха за, а само 4 бяха против. До края на годината клубът ще се преструктурира в акционерно дружество и ще бъде обсъдено как общината да участва. След разразилия се скандал за имотите на ГЕРБ, президентът Румен Радев разкритикува властта. По думите му, темата надхвърля обхвата на една имотна сделка, защото пряко рефлектира върху доверието в политическата класа и държавността. Спомните се, че само преди 2 месеца на своя годишен отчет призовах комисията за борба с корупцията и отнемане на незаконно придобито имущество и другите органи да навлязат и в старателно отбягване периметър на властта. И много ясно казах, че ако това не се случи, търсенето на справедливост и на възмездие може да излезе извън рамките и механизмите на закона. Защото няма как тази антикорупционна комисия, която е назначена и контролирана от господин Цветанов, да разследва Цветанов по беззъбия закон, наложен от самия господин Цветанов. Междувременно прокуратурата започва проверка по случая. Цветанов посочи, че няма нищо незаконно в сделката за имота му и няма от какво да се притеснява. Причината за бурните реакции според него са предстоящите избори. Цветанов уточни още, че имотите, които е заменил за да си купи луксозния апартамент, са наследствени. Договорът, който се подписва, това е реалната сделка. Аз мога да ви кажа, че това, което съм направил, е замяна на 2 апартамента, които живеех до миналата година, които 2 апартамента са в същия квартал и са на по-хубаво място,
отколкото сега, където живея, ако гледаме логистиката. Как тогава се случи? И това, и това, което... Понеже госпожа Цачева не каза, вие ще кажете ли колко ви излезе това жилище там, в тази луксозна сграда? 100 000 лева съм доплатил разликата, за да се нанесе в това жилище. От южната ни съседка. Автобус помете хора в Истанбул. Има пострадали, но броят им все още не е изяснен. Катастрофата е станала в квартал Беязит в централната градска част, когато, наближавайки спирка, шофьорът на автобуса е загубил контрол над превозното средство и се е врязал в тълпа. По първоначална информация, управляващия автобуса е навлязал в пешеходната зона, като е върхлетял върху паркирани автомобили. Ударил е около 10 от тях, след което е помел и пешеходците, а накрая се е забил в спирката. Ранени са голям брой от хората. На мястото на инцидента са изпратени медицински екипи, полицаи и пожарникари. Сред ранените има и туристи. Очевидци твърдят, че автобусът се е движил с висока скорост по многолюдния площад. Не е ясно защо е излязъл извън пътното платно, както и защо шофьорът е натискал педала на гъста и дали само е изгубил контрола над управлението на превозното средство. 4 джамии в централния английски град Бирмингам са били нападнати за една нощ. Полицаите са били уведомени в ранните часове, че мъж с ковашки чук в ръка разбива прозорци на 2 места за поклонение. Експертите работят за идентифициране на доказателствата и се гледат камерите за видеонаблюдение. Служителите разположили целенасочени патрули и открили допълнителни щети на други 2 места. Службите за борба с тероризма разследват нападенията срещу джамиите в 4 различни района в северната част на града. Инцидентите се разглеждат като свързани един с друг. 300 са жертвите на буря, ударила Зимбабве и Мозамбик. В наводнените от стихията райони се намират повече от 350 000 души. Очаква се броят на загиналите да се увеличи. Спасителите не могат да достигнат мнозина. Катастрофалното наводнение помете къщи и дървета. Чистата вода за пиене намалява, а това увеличава риска от зарази и епидемии. Хиляди стоят по покривите на сгради и по високи места и очакват да бъдат спасени. Спасителни екипи и хуманитарни организации се борят с времето, за да достигнат до оцелелите след опустошителния циклон Идай. Връщаме се отново у нас. Областната дирекция на МВР във Велико Търново е на 12-то място в страната по разкриваемост на престъпленията. В същото време местното звено за борба с телефонните измами беше похвалено от заместник директора на националната полиция Благородна Макева. Колко са задържаните и жертвите от този тип престъпления, вижте в следващия репортаж. С 12% са намалели кражбите в областта, а с над 35% е спадът на измамите. Това се дължи основно на усилената работа на звеното за телефонни престъпления. Този вид престъпления, тъй като те са работили и са разкрили почти 70% от всички извършени на територията на областната дирекция, но пък благодарение на тяхната дейност и съвместни координирани действия с останали областни дирекции, са установени извършители на такива престъпления и на територията на други областни дирекции в страната. Благодарение на постоянната работа на дирекцията с възрастните хора, през 2018 година броят на телефонните измами сериозно намалява. Телефонните измами са 13, като 9 от тях са разкрити, а за предходния период на 2017 са били 36. Над 2800 са регистрираните престъпления през изминалата година, като през 2017 те са били с 500 повече. Разкриваемостта е близо 55%. Днес отбелязваме Международния ден на хората с синдром на Даун. На 21 март светът изразява своята подкрепа към всички, които са се родили с рядкото генетично заболяване. Екипът ни ви запознава с Мони, едно слънчево дете, което иска да бъде част от останалите. За историята на малката Моника и нейното семейство ви разказваме в следващия репортаж. Мони е със синдром на Даун. Тя посещава масова детска градина и е приета както от преподавателите, така и от връстниците си. Тя е едно прекрасно слънчево момиче, нашето момиче, с което много се гордеем. Детенце, което обичаме и се убеждаваме, че
все повече можем да дадем на нея, а също така и тя дава на нас. Какво е да си майка на дете с синдром на Даун? Чувството е хубаво, прекрасно, защото това са едни прекрасни слънчеви деца. Малко по-различни, но не толкова, за да се различават от другите хора. Много от страничните хора разбират това едва когато се срещнат с нашите слънчеви деца. Светослава споделя, че най-голямото препятствие за цялото им семейство е да убедят останалите, че различните деца заслужават да бъдат като всички останали. Аз си пожелавам нашата Моника да преодолее всички трудности, които малко или много ще бъдат по пътя ѝ, да знае, че ние винаги ще бъдем с нея, ще помогнем с каквото можем и каквото трябва и да успее да бъде един самостоятелен, един пълноценен човек. Лъчезарна, активна и усмихната. С тези три думи майката на Мони описва своето дете. Днешният ден е повод да се замислим за всички малки и големи с синдром на Даун, защото и те искат да имат нормален и щастлив живот. Още информация от Криси Борисова и Уебзоната. Здравейте и честита първа пролет! Нека е изпълнена с прекрасни преживявания. Тук съм, за да разгърна палитрата от любопитни новини на Уебзона. Затова нека започваме. Искате ли да получавате 2060 евро на месец, за да не правите нищо? Защо ли изобщо ви питам? В Швеция обаче от 2026 година по проект Вечна заетост на гара Корсваген ще има служител с една единствена задача – да се регистрира, че е дошъл на работа сутрин и да се отписва от службата вечер. При пристигането си той ще включва лампа, осветяваща работното му място, а на тръгване ще я загася. Очаквано към кандидата няма никакви изисквания. Ще получава по 2060 евро всеки месец, ако не напусне или не се пенсионира. Тогава ще се проведе нов конкурс за длъжността. Заплатата е гарантирана за 120 години напред. В случая, авторите на проекта Вечна заетост искат да покажат колко безполезна е работата, която вършим всеки ден, на фона на все по-силно изразеното неравенство между бедни и богати. Ако ви одобрят за тази длъжност обаче, прочетете и дребният шрифт на договора. Почти никой не го чете, а той може да ви изненада. Именно така гимназиална учителка спечелила награда от 10 000 долара. Фирмата знаела, че повечето клиенти реално не четат договорите и създала свръхсекретна кампания «Плащане за четене» в опит да подчертаят важността да се чете документацията от начало до край. Но повечето компании не дават, а вземат. Други пък, склонни към шеги, пишат за качливи клаузи, че хората се съгласяват на 1000 часа доброволен труд, включително почистване на туалетни и отпушване на запушени канали, че се съгласяват да дадат най-голямото си дете в замяна на Wi-Fi достъп, че предоставят безсмъртната си душа за вечни времена на компанията или че фирмата не носи отговорност за ядрени инциденти и зомби-апокалипсис. Лошото е, че без да четат всичко, хората се отказват от правата си на лично пространство и лични данни в полза на интернет компании, без да подозират, че го правят. Съвсем умишлено обаче, стадионът Camp Nou в Барселона ще се превърне в първото съоръжение в Европа, което ще бъде оборудвано с 5G мрежа. Целта е феновете да получат преживяване на стадиона както никога досега. Като част от проекта ще бъдат инсталирани множество бежични 360 градусови камери, включително до крайните линии и вратите. Благодарение на тях феновете ще могат да гледат двубоите в домовете си с очила за виртуална реалност. Все едно са на стадиона. 5G технологията ще спомага и за по-детално заснемане на тренировките, както и ще предлага виртуални обиколки на Camp Nou. С
Съвсем истински обаче е провалът на първия напълно роботизиран хотел. Японската верига, чието притежание е той, призна, че не може да се справи без човешка работна ръка. Доскоро гостите бяха посрещани от робот-динозавър, заобиколени от машини, изпълняващи функции като портиерска, транспортна или бокупчийска. Но хотелът обяви, че се отказва от 243 робота, които явно не са конструирани с достатъчно умения за тази работа. Решението също така се дължи и на оплаквания от гости заради шум и некоректно обслужване. Веригата съобщи, че ще запази част от роботите си, но ще наеме и хора за дейностите, които не са по силите на машините. Изглежда, че човекът все още е в главната роля. Може би е по силите на учените обаче да възкрасят отдавна изчезнало животно. Специалисти успяха да активират замразени клетки от мамут, живял преди 28 000 години, като ги имплантираха в миши овоците. Вярно е, че шансовете са малки, но това не пречи да се надяваме. Над проекта е работил международен изследователски екип в Япония. Учените са взели клетъчни ядра от добре съхранен мамут, открит в сибирски ледник през 2011 година и ги вкарали в десетки овоците на женски мишки. Получените резултати показват, че въпреки изминалите години, клетъчната активност още е възможна, а това все пак е вероятност за възпроизвеждане на изчезнали през юрския период видове. Вероятността обаче да намерите информацията, която ви е нужна в сайта tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България е напълно осъществима. Бъдете оптимисти, защото малко вероятно не означава невъзможно, а всяко такова събитие рано или късно се случва. Затова продължавайте да мечтаете. Чао, до утре по същото време! Така се разделяме. След емисията останете с прогнозата за времето. От мен и екипа ни лека вечер.